дългосрочното отдаване под наем във Варна на имоти средно генерира около чиста доходност или норма на възвръщаемост около 4-5%. Това позволява на този индекс, по който ценообразуваме ние, да има възможност да намалява във времето. При 2 седмици намаля с повече от 0,5% и по този начин клиентите ни се възползват от още по-ниски и атрактивни условия. Когато тръгнахме да правим справки, всъщност се оказа, че има едно предварително производство, така нареченото обезпечаване на доказателства, и се оказа, че перфектният имот всъщност има компрометирана подпорна стена и съответно септичната яма за същия не беше изграден съобразно стандартите. Всичко това беше остойностено, че ще струва около 5000 евро като ремонт. Последно време излизат много атрактивни предложения за закупуване на гаражи, които после се трансформират в малки помещения, които да се отдават за краткосрочно ползване и за отдаването под наем. Това може да ви създаде изключително много проблеми. Много важен документ, запомнете го всички. Трябва да имате съгласие на 50% и повече от съсобствениците в сградата. Без този документ не категоризираме. Всеки от вас трябва всяка вечер да си вари калкулатора и да смята, струва ли се да даваме 100 000 евро за двустаен апартамент, който е 100 лева на щувката, или да инвестираме в Константиния или на 50 000 евро и да взимаме 85 лева за нощувка. Имате анулации в последната минута и вашата нужда е да запълните възможно най-бързо апартамента, така че нали, да не остане празен. Оттам насетне директно ви се дават конкретни предложения. Примерно да не се изисква кредитна карта за last minute резервации. Да си активирате опцията в момента, в който получите анулация, анулирания апартамент веднага да се върне обратно в продажба, така че да може следващия клиент възможно най-бързо да го резервира и да не губите време. Разпределение на мебелите. Обикновено се дават 2-3 разпределения, къде могат да стоят. Като колаж да го нарека, със самите мебели пак не се виждат добре, защото има много бели мебели, които са изчезнали. И съответно една количествено стойностна сметка, която е съобразена с бюджет, който ми е бил зададен предварително. Само да дам пример, това би отнело горе-долу около седмица-две за такъв проект, бюджет горе-долу 300 лева. Първото, което ви представям, са от контрола на достъпа електронни брави. За електронните брави трябва да се знае, че това е тепърва навлизаш в световен мащаб продукт. Може би вече сте ползвали такива. Кои са основните неща, които трябва да съобразите, когато се избирате хотелска козметика? Първото нещо, което трябва да съобразите, е престоя, средния престой на гостите ви. Съответно, продължителността на заетост е около 5 дена. Това е така, защото по наше наблюдение и на други наши колеги, повечето хора, които вземат апартаменти с две или повече спални, пристигат с децата си и търсят малко по-дълга нощувка. Това представлява геокетчинга, кутия, някакъв буркан или нещо друго, вътре има неща, пишеш кой го открил, може да сложиш нещо, да вземеш нещо и така нататък. Много интересно и много се запалва. Това е нов вид туризъм, нови хора, нови канали за продажби. Може да се направиш геокетч в апартамента, има определени изисквания и хората да дойдат, защото имат и награди. Даваме безплатен вход, купувайки с нашата карта. Даваме безплатен вход за всички музеи в града. Те вече стана 15. Миналата година бяха по-малко. Този сезон всички абсолютно заучастват на музеи, които даже не сте и чували, ги има там вътре. Даваме до 45% отстъпки в ресторанти, барове и места за забавление, като има морски доста интересни забавления. Много добре е да се избере правилната заглавна снимка и това е даже добре да се предвиди предварително, за да вложим всички усилия в снимката да изглежда максимално добре. И да имаме предвид и формата на снимката, примерно в booking.com заглавната снимка е квадратна, да направим такава композиция, на която квадратно да изглежда добре всичко, което снимаме. Имате 10% признати разходи, т.е. ако през годината сте събрали 10 000 лева, 10% признати разходи плащате само върху 9 000 лева данък, или това е 900 лева. Така, има и още една уловка. Ако сте физически лица, всъщност данъка не е 10%, а е 15%. Тяхното съгласие трябва да бъде изрично, недвусмислено и не може да бъде поставено под какъвто и да е друг документ, отдолу да бъде зачертано с тикче. Съгласявам се личните ми данни да бъдат обработвани. Това е една масова грешка, както в онлайн магазини, както в редица други места, където ни се събират личните данни. Трябва да бъде отделна декларация.